Жителите на подбалканското село също нямат такъв проблем. Откъде пиете вода вие? Кой пие вода, бе, братко? Водата съдържа микроби, бе. Аз пия само алкохол, пия бира и изобщо доктор Радева ми е забранила да пия вода. Ако все пак жителите на село Антон решат да пренебрегнат забраните на доктор Радева, трябва да знаят, че водата им